Здравейте, скъпи приятели и абонати на канала. Днес ще говоря за една тема, която е не просто важна, а критично важна за хиляди български семейства. Това е информация, която може да ви струва хиляди левове и да доведе до сериозни финансови затруднения, ако не сте наясно с новите правила. Говоря за предстоящите промени в системата за социални плащания и категориите хора, които рискуват да останат без своите обезщетения, помощи и пенсии. Тази информация засяга почти всеки от нас, пряко или косвено. Затова ви призовавам да гледате видеото до край, защото всяка минута е ценна. Преди да продължим, моля, абонирайте се за канала и харесайте видеото, за да достигне то до повече хора, които имат нужда от тази жизнено важна информация. Доскоро системата за социални плащания в България, макар и сложна, работеше по сравнително утвърдени правила. Хората подаваха документи, получаваха своите помощи за деца, за отопление, обезщетения за безработица или социални пенсии и обикновенно, ако обстоятелствата не се променяха драстично, тези плащания продължаваха. Имаше период на известна толерантност, а контролът не винаги беше толкова строг, колкото би трябвало да бъде. Мнозина разчитаха на инерцията на системата, като си мислеха, че ако веднъж са одобрени, плащанията ще продължат автоматично или че дребни промени в личното им положение няма да бъдат забелязани. Например, хора, които получаваха социални помощи, често си позволяваха да работят на черно за кратко време, без да смятат, че това може да има сериозни последствия. Или пък семейства, получаващи детски надбавки, не декларираха всяка промяна в доходите на пълнолетните си членове. Това създаваше усещане за сигурност, но и за някои вратички, които сега се затварят. Какво се промени сега? С влизането в сила на нови изменения в Закона за социално подпомагане и свързаните с него наредби, както и засилването на междуведомствения контрол и обмена на данни между НАП, НОИ, Агенцията за социално подпомагане, Агенцията по заетостта и дори банките, ситуацията се преобръща коренно. Държавата въвежда много по-строги критерии за допустимост и най-важното – много по-ефективни механизми за контрол и проверка. Целта е оптимизиране на социалните разходи, премахване на злоупотребите и насочване на помощите към тези, които наистина имат най-голяма нужда. Това означава, че всяка промяна във вашето финансово състояние, семейно положение или дори местоживеене, която преди можеше да остане незабелязана, сега е под лупа. Новите правила изискват много по-висока степен на отговорност и проактивност от страна на получателите на помощи. Ако не сте наясно с новите изисквания и не предприемете необходимите действия, рискувате да останете без своите плащания, а в някои случаи дори да ви бъде поискано да върнете вече получени суми с лихви и наказателни такси. А сега да навлезем в същината на проблема и да разгледаме подробно кои категории хора трябва да бъдат особено внимателни и кой е изложен на риск. Важно е да разберете, че това не са просто общи приказки, а конкретни ситуации, които ще засягат хиляди граждани. Първата и най-голяма рискова група са лицата с недекларирани или допълнителни доходи. Доскоро беше сравнително лесно да се скрият малки или нередовни доходи, като например работа на черно или доходи от случайна услуга. Сега обаче с все по-голямата дигитализация и обмена на информация между държавните институции, подобни дейности стават изключително трудни за укриване. Нека да разгледаме няколко конкретни примера. Представете си Мария, самотна майка от малък град, която получава месечни детски надбавки за двете си деца, както и месечна социална помощ, тъй като доходите й са под законовия праг. Досега Мария си докарваше по някой лев, като помагаше в местния хранителен магазин няколко дни в месеца, получавайки заплащане на ръка. Тази сума, да кажем около 200-300 лева месечно, често не се отразяваше никъде и не се декларираше. Според новите правила обаче, ако собственикът на магазина, макар и неформално, е правил парични преводи към сметката на Мария, или ако има дори един касов бон, издаден за услуги от Мария, дори и на друга фирма, свързана с магазина, цялата тази информация става достъпна за Агенцията за социално подпомагане. Ако общият доход на Мария, включително тези скрити 200-300 лева, надхвърли месечния праг за получаване на помощи, например 300 лева на член от семейството, тя не само ще изгуби правото си на социална помощ и детски надбавки, но и ще трябва да върне получените суми за периода, през който е работила. За една самотна майка това може да означава внезапна загуба на 500-600 лева месечно и натрупване на дълг от 1000 левове. Или вземете случая на Георги, който е регистриран в бюрото по труда и получава обезщетение за безработица. Георги е майстор на мебели и от време на време поема поръчки за изработка на малки дървени изделия за свои познати. Преди тези допълнителни доходи, да кажем 100-200 лева на месец, бяха почти невъзможни за проследяване.
Сега, ако Георги приема плащания през електронни системи като PayPal, Revolut или по банков път от свои клиенти, особено ако това са фирми или лица, които по някакъв начин декларират тези разходи, НАП може лесно да засече тези транзакции. Дори ако плащанията са в брой, но са редовни и има свидетели, може да бъде инициирана проверка. Обезщетението за безработица изисква лицето да е активно търсещо работа и да не упражнява трудова дейност. Всяка регистрирана форма на доход, независимо от размера, която не е декларирана пред Агенцията по заетостта, автоматично прекратява правото на обезщетение. Последствията са спиране на плащанията, изискване за връщане на неправомерно получени суми и дори потенциални глоби. Например, Георги може да е получил 400 лева обезщетение за безработица в продължение на 6 месеца, което прави 2400 лева. Ако се установи, че през този период е работил и е получил допълнително 1000 лева от поръчки, той ще трябва да върне всичките 2400 лева плюс лихви, което може да достигне до 3000 лева. Втората рискова категория включва получатели, които не са актуализирали своите лични данни или обстоятелства своевременно. Много хора допускат грешката да мислят, че щом веднъж са получили дадена помощ, системата ще се погрижи сама за всичко останало. Това е изключително погрешно. Вие носите отговорност за декларирането на всяка промяна, която може да повлияе на вашето право на помощ. Да вземем за пример семейство Петрови, което живее в къща и получава помощ за отопление през зимния сезон. За да получат тази помощ, техният общ месечен доход на член от семейството трябва да е под определен праг, да кажем 200 лева. Техният син Иван на 22 години живее с тях и доскоро беше студент без доходи. Сега обаче Иван е завършил и си е намерил първата работа, като получава минимална работна заплата от 933 лева бруто. Семейство Петрови, свикнали с предишните правила, не са подали декларация за промяна на обстоятелствата. Те смятат, че Иван е пълнолетен и неговите доходи не касаят тяхната помощ, но според Закона за социално подпомагане, всички лица, живеещи на един адрес и представляващи едно домакинство, се считат за едно семейство и техните доходи се събират. Дори Иван да не допринася пряко за семейния бюджет, неговия доход ще бъде включен в общата сума. Добавяйки заплатата на Иван, общия доход на семейство Петрови, баща, майка Иван, вече ще надвиши прага за помощ за отопление. В резултат те не само ще загубят правото си на тази помощ, но и ако проверката се извърши с задна дата, ще бъдат принудени да върнат вече получени суми за целия период, през който Иван е имал доходи. Ако помощта за отопление е била 600 лева за сезона и Иван е започнал работа в началото на този сезон, семейството може да се окаже длъжник на държавата с тази сума, плюс лихви. Друг класически случай е с хората с увреждания, които получават месечни помощи въз основа на решение от ТЕЛК, трудово-експертна лекарска комисия. Ако състоянието им се подобри или се влоши, или ако срокът на ТЕЛК решението изтече, те трябва своевременно да преминат нова преосвидетелстване и да представят актуално решение. Например, Пенка, която има 70% инвалидност за определен период от 3 години и получава месечна добавка към пенсията си, нейното ТЕЛК решение е изтекло преди 2 месеца, но поради липса на информация или забравяне, тя не е подала заявление за ново преосвидетелстване. Системата автоматично ще прекрати изплащането на добавката, тъй като няма актуално валидно решение. Ако Пенка подаде документи с закъснение, ще има прекъсване в получаването на плащания, а през този период ще остане без необходимите средства, което за мнозина възрастни хора е единственият допълнителен доход. Третата рискова категория е свързана с пропуснати срокове за презаверка или подаване на нови заявления. Много социални плащания не са автоматични и изискват периодично подновяване на заявленията или презаверяване на статуса. Например, лица, получаващи месечни социални помощи за определен период от време, често трябва да подновяват своите заявления на всеки 6 месеца или година. Ако Иванка, която получава такава помощ, пропусне крайния срок за подаване на ново заявление, нейните плащания ще бъдат автоматично спрени. Дори ако тя е подала документите седмица по-късно, ще има прекъсване в плащанията, което за хора, живеещи от месец за месец, може да е катастрофално. Нерядко обработката на новите документи отнема време, така че прекъсването може да продължи не седмица, а месец или дори 2, докато всички административни процедури приключат. През този период Иванка и нейното семейство ще останат без никакви доходи от социалната система. Четвъртата категория е за граждани, работещи или пребиваващи в чужбина без правилно уведомяване.
Свободното движение на хора в рамките на Европейския съюз улеснява търсенето на работа в чужбина, но това създава и предпоставки за злоупотреби с социални плащания, които сега държавата активно пресича. Да предположим, че Петър е регистриран като безработен в България и получава обезщетение. Той решава да отиде да работи за 2 месеца като берач на плодове в Германия, без да уведоми бюрото по труда или НОИ. През това време той продължава да получава българското си обезщетение. Благодарение на европейските регламенти за координация на социалните системи, немските власти могат да предоставят информация на българските институции за неговата трудова дейност в Германия. Дори ако Петър е работил без официален договор, но е имал банкови преводи за заплащане или е регистриран в местната администрация, тези данни могат да бъдат получени. В резултат Петър не само ще изгуби правото си на обезщетение за безработица в България, но и ще му бъде поискано да върне всички получени суми, считано от датата на започване на работа в чужбина. Ако обезщетението му е било 500 лева месечно, за 2 месеца това са 1000 лева, които ще трябва да върне, а към тази сума могат да се добавят и лихви, както и административни глоби. Друг подобен случай е с семейства, които получават детски надбавки, но детето, за което се получават, живее трайно в чужбина. Например, семейство Димитрови получава детски надбавки за сина си, който е на 15 години. Синът им обаче се е преместил да живее при баба си в Испания преди 6 месеца и е записан там на училище. Семейството не е декларирало тази промяна. Посредством обмена на информация между социалните системи на България и Испания, българските власти ще установят, че детето вече не живее в България и вероятно получава някаква форма на социална подкрепа в Испания. Това ще доведе до незабавно спиране на детските надбавки и изискване за връщане на всички суми, получени за периода, през който детето е било в чужбина. Ако детските са 50 лева на месец, за 6 месеца, това прави 300 лева, които ще бъдат поискани обратно. Нека сега да разгледаме по-подробно изключенията от правилата, потенциалните капани и неочевидните нюанси, за които също трябва да сте информирани. Това е също толкова важна част, колкото и самите предупреждения, защото тя ви дава инструменти за навигация в сложната социална система. Има определени изключения, които могат да ви предпазят от загуба на плащания или да ви дадат право да получавате помощи при специфични обстоятелства. Първо става дума за малки и нередовни доходи. Не всяка стотинка, която влезе във вашата банкова сметка, автоматично ще ви лиши от помощи. Има прагове, под които доходите се считат за незначителни и не влияят на правото на помощи. Например, ако получите еднократен подарък от роднина по банков път до 100-200 лева, това вероятно няма да бъде счетено за постоянен доход. Също така малки лихви от спестовни сметки, които са под определен годишен праг, обикновено не се вземат предвид. Ключовата дума тук е нередовни и незначителни. Ако обаче тези плащания станат регулярни, дори и малки, например по 50 лева всяка седмица, те вече могат да се тълкуват като доход от дейност. Важно е да се запознаете с конкретните наредби, тъй като тези прагове могат да варират за различните видове помощи. Най-добре е да попитате директно в Агенцията за социално подпомагане или в НОИ за конкретния вид доход и дали той се брои за облагаем при определяне на правото на вашата помощ. Второ, временни и извънредни обстоятелства. Ако сте безработен и получите краткосрочно предложение за работа за няколко дни поради спешна нужда от работна ръка, това не винаги означава незабавно спиране на обезщетението, особено ако уведомите бюрото по труда и това е съобразено с определени законови разпоредби. Например, има възможност за извършване на временна еднократна работа за определен брой дни годишно, без това да води до спиране на обезщетението, но това трябва да бъде предварително съгласувано и декларирано. А ако не го направите, системата ще отчете това като недеклариран доход и ще спре обезщетението. Също така, ако сте в отпуск по болест, който е удостоверен с болничен лист, това не ви лишава от обезщетения за временна нетрудоспособност. Извънредни ситуации като природни бедствия или други форс-мажорни обстоятелства също могат да бъдат изключения, но отново изискват специална документация и уведомяване. Трето, специфични програми и целеви помощи. Някои програми за социално подпомагане имат различни критерии и не са толкова чувствителни към дребни доходи. Например, помощи за хора с тежки увреждания, които често са базирани не само на доход, но и на степента на увреждане, може да имат по-гъвкави правила. Ключът е да разберете конкретните изисквания на програмата, от която се възползвате или искате да се възползвате. Не приемайте, че правилата са еднакви за всички видове социална подкрепа. Четвърто, административни грешки.
Възможно е и самата администрация да допусне грешка при обработката на вашите данни или при вземане на решение. Ако смятате, че сте лишени от плащане несправедливо или че решението се базира на грешни данни, имате право да обжалвате. Важно е да съхранявате всички документи, които сте подавали, всички входящи номера, както и копия на решенията, които сте получили. Доказателственият материал е ключов при обжалване. Сега да преминем към потенциалните капани, които дебнат неосведомените граждани. Първият и най-очевиден капан е незнанието на закона не оправдава. Много хора казват, аз не знаех, че трябва да декларирам това или никой не ми каза. За съжаление, в очите на закона това не е валидно извинение. Всеки гражданин е отговорен да познава действащите нормативни актове, които го засягат. Отговорността да сте информирани и да спазвате правилата е изцяло ваша. Затова е толкова важно да следите актуалната информация и да не разчитате на слухове. Вторият капан е разчитането на неформални съвети. Често чуваме. Моят съсед каза, че социалните закони са сложни и често се променят. Това, което е било валидно за вашия съсед преди година или за друг вид помощ, може да не важи за вас днес. Винаги търсете информация от официални източници, уебсайтовете на Агенцията за социално подпомагане, но и Агенцията по заетостта или директно от служители в тези институции. Третия капан е протакането и забавянето. Ако имате да подавате документи за подновяване на помощ или да декларирате промяна в обстоятелствата, не отлагайте. Всяко забавяне може да доведе до прекъсване на плащанията, а в някои случаи и до пълна загуба на правото за определен период. Административните процедури изискват време. Колкото по-рано подадете документите си, толкова по-голям е шансът да избегнете нежелани прекъсвания. Надявам се тази изключително важна информация да ви е била полезна. Споделете вашето мнение в коментарите. Засягат ли ви тези промени? Какви са вашите преживявания? Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили, за да продължавате да получавате актуална и жизнено важна информация. Благодаря ви, че бяхте с мен. До нови срещи!